Thank you.
Гори, взимай! Пружи е ногата! Пружи е ногата! Ама сам се мачиш. Подай му и си завърши работа. Бегай се назад. Бегай се назад. Браво, Мики. Дибни се. Така. Стига, Елми, врати се назад. Доста ти е. Така. Браво. Майтас, Лори. Майтас. Еми, корнер. Аут, аут. Подмори. Майтас, Лорик! Дили! Дили, Донер! Добро, колеги, отмори му! Дили, да ти казвам нещо! Шут! А, Бошка, ай, бягай, бе! Да! Ау! Сигурно! На полувремето може ли? Или къде си? Еби, ти ако не ще ми звънна, дай си се ще видя. Вижда ли не съм, че го пращал? Мисля, че го пращат. Старувай! Да, май отвън. Лошо. Добре, Йоми, добре. Беги нас, остая топката. Еми, да, могат повече даже. Йонг ли, какво беше нещо? Айде. Айди.
Добре. Ето тук, ето тук. Чика, стой. Ей! Полека, полека, не пасите! Браво, Стефан! Втора статина! Корнер! Браво! Тя излезе. Хайде, изведи! Ел ми настани! Дай, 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 Боре! Удар! Мисли! Ай, казах ти, мисли, бе! Ай, трябва да одиш! Пази, Елми, Елми! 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 Добро, Мики е тук, айде! Браво, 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 браво! Браво! Браво, ева те! Отмори се, отмори се! Сега полека, земля полека, стави я извед! Браво, по линията Чикър! Лори, гледай, чепи! Аймо, Чикър! Тук да ни промена, много на стоп! Шефче, остани нас от Селми! Добро, оце, оце! Остани тук по средина, остани жица на... Чиха, аз смени се с Елми на оце! Ти назад, Елми напред! Оце, остани, остани средина! Остани го Елми там! Ето така! Оце, не ги напъги, чекай на оце! Айде, Ацко, сега! Браво! Без фал само! Дрибни! Пас! Чикан, остани! Се връзва Дошев. Чакай, бе! Оди, Стефан, дай гол там, айде! Ацко, не шут! Бомба! Браво! Дегай! Дойди, Елми, Наце! Мити, ушпит сам! Браво! Отлично! Само... Окей, отлично! Отмори! Пи вода! Отмори! Не посите, Мики! Беге, Чика, беге, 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 беге! Браво, Стефан! Паска, Мики! Аглов! Браво! Браво! Браво!
Ама му рите, бе! Браво, Мики! Браво, Мики! Браво, Емо! Беги назад, беги назад! Ацко! Браво, Мишко! Браво, Мишко! Оди ме гол! Мишко, колко имаш тука? Ева Стефан Илиоце! Бига назад, бига назад, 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 назад! Назад! Ацко, не го прикри тамо, беги назад! Браво, Пика! Браво, Пика! Браво, Стефан! Да. Еми, 16-та, ама с малко по-рано, да. Минута по-рано да съм почнала, ама... Да. Вико! Талес! Талес, взимай! Мики, 24! О, Аце, 24! Позади ти, позади него! Ако не може да шут, влезе в гол. Смело!
Чакай, чакай, че. Порна уж една, Стефан. Доктор! Доктор! Айде, айде, айде! Скажите! Играй! Стефан, продължи! Стига ми ти, стига, Стефан! Айде, Гориан! Ми и аз да изведнъж нещо прималя.